пути постигло над 100 кг и израсло градината на Георги Милев от село Иваново. Тя не може да претендира да е рекордьор, но бившият пожарникар, сега земеделец, може да се гордее, защото по-голям от него екземпляр този регион до сега не се е раждал. Кажи ми, къде отглеждаш тиквата? Ивановската градина. До сега имало ли са такива големи екземпляри? До сега това е най-голямата. Лайна съм отглел 45. 54. Обаче от тези жълтите, не от бялата. По някакъв специален начин ли ги отглеждаш? Не. Някакви специални грижи ли? Грижите са както не и така и те. Няма никакви такова. Полюха и това е. Семето е откъде? Семето не е българско. Откъде е донесено? Майче от Италия. Италианско, да, не знам, не мога да ги. Кога че го донесаха семето? Милата, не е по първата година. И от тогава сяло ли се от това семе? Лани сега, тази година до втора година. Лани са получи 54 кг, да. А тази година и на кого се дължи според вас? Сигурно е от семената, не е специално това, че е отгледана в Иванове. Оранжева беше. А ти с какво се занимаваш? Земеделие. Земеделие, пенсионер, земеделие. Пенсионер, стана 15 години. Кво друго отглеждаш? Джини, домати. Това ли ти е рекорда? За тиква да става? Колко човека донесах ти? Четирима, дъщерята и момченце и ние. Четирима човека носих ти, за да занесете на... Да. Много делат. В едно одяло, защото коричката много и на тънката. Ива търкуваме от горе върху одялото и тогава наредихме. Да разбави. Какво смяташ да я правиш? Да стои да я гледат хората да се снимат. Който вина си прави снимка. Няма някой дето да не... Как се казваш? Петър. На колко години си? 11. Ти поливаш ли тиквата? Помагаш ли на дядо си тук? Да. Как ги помагаш? Полива. После помага ли проносенето тук? Малко. Снима ли се с нея за спомен? Да. И ще я качвам във Фейсбук. Внукът Петър не се задава въпроса колко ли тиквеника могат да се направят от нея, защото той предпочита сникерс.